Беше, може да вече не. Лъчезар Бояджиев, моето мнение е публикувано и посъгласно да го четете онлайн, но няма да спомена името на изданието, защото тук той е... Култура! Вестник Култура! Сега, нека да се разберем по един такъв въпрос. И в този текст ставаше изключително важен е терминологическия момент, модерно или съвременно. В България дори историята на модерно изкуство е малко проблематична, тя е доста фрагментирана. През 20-те години модерно изкуство, модернизъм, модерна епоха, това са исторически термини с точно конкретно определено съдържание. Тази сграда няма потенциала да бъде нещо много голямо, тя може да има потенциал да има колекция. Между другото, вие като общински съветник знаете, че Софийска градска художествена галерия, която беше, според мен, съвсем целенасочена, дисциплинирана и отблъсната, не знаеха въобще, че има такъв конкурс. Софийска градска художествена галерия вече трупа колекция на съвременно българско изкуство. Къде са дарения, къде са с някакви малки откупки, благодарение, предполагам, и на вашата отговорност за тези обществени пари, които се разпределят през Софийската община. Сега, нямам никакво друго възражение, още по-малко лично възражение, освен този терминологически проблем, модерно и съвременно. Не е важно да бъде какъвто и да било музей. В Националната художествена галерия, между другото, казваме на Софийска градска галерия, са събрани вече най-добрите произведения на българското визуално изкуство от 20 века. Това, което въобще може да се счита като модернизъм и модерно изкуство в България. То някакси вече е приютено. Може би има неща, които не са събрани. Все едно, да говорим в началото на 21 век за модернизъм и модерно изкуство, много ви моля, както и младите колеги също, това, че музей в Сан Франциско се казва музей за модерно изкуство или музей в Нью Йорк, това са исторически възникнали имена. Ние сега създаваме наново, евентуално. В моята статия също се казва, че знам как се печелят такива конкурси от гледна точка на кандидатстването, дългата работа, подготовка на документация. Въпросът не е в това и благодариме, че, така да се каже, от Норвегия, благодарение на нефта и херенгите са дошли някакви пари, а тук има хора, които са разбрали, че има такива пари и могат да се кандидатстват за тях и са спечелили конкурса. От тук нататък въпросът, и сега вече ще реагирам на вашия тон, който в един момент става доста висок. След като тук прочитат писмо от Министерството на културата и предполагам, че подписват някакви от националните галерии, където се казва, я сега и трябва да задавайте въпроси. Така обратно, това са национални институции. Как няма да задавам въпроси? Аз съм гражданин на тази страна. 15% или нещо от моите данъци също се плащат и заплатите, и бюджетите. Аз гласувам по избори, изказвам се, пиша някакви неща, показвам произведенията си. Тия музеи, освен това, тия музеи, каквито и да ги има, каквито да си било те, не са за мене или за архитектите, те са с хората, които ще ходят вътре. И тия хора, които ще ходят вътре, са същите тия хора, които си плащат данъците, които гласуват за министерствата, за парламент и така нататък. На мен ми бе до гуша националните институции по никакъв начин да не бъдат отчетни, да не отговарят на въпроси, дори по избори. Какво означава това? Сега, слава Богу, че Софийска община винаги е била доста по-прогресивно настроена, отколкото държавните институции, съдейки в моята сфера и Софийска градска художествена галерия, подкрепата, която е от общината, за което благодаря. Това е мнението, това е така някакси позицията. А между другото, аз много се забавлявам тук, много ми харесва повече съюз на архитектите, отколкото съюз на художествата, където не че много 94 година, тук е много весело. Ще ви кажа, че проблема с архитектурния облик на тази странно нещо, това е най-малкият проблем. По-големият проблем е с отчетността на националните институции, на Министерството на галерии и така нататък. С липсата на конкурсно право, конкурсното начало. Естетическите качества, те ги няма просто. Становището на САД, имаш ли го ли го прек? А сега да. В цялата тази история, единственото становище на институция, която ме интересува, това са становищата на Министерството на културата и Националната художествена галерия. Всичко останало е част от един публичен дебат. Мнението на Съюз на архитектите го пишеш ти. Да, тук има колко архитекти. Аз мнението на Съюз на художниците, може би ще го чуя в един момент. Въпросът за мен е как... Вижте, господин Зимов спомена за общност. Най-важното нещо е, че с течение на годините, ние тук има хора, които от 20 години се занимават с този съвременен изкуство, така да се каже.
С течение на годините такава общност нямаше. Тя наистина се формира. Точно в тази общност, която се формира благодарение на това, че отделни лица се изказват и вършат някакви работи, се формира тази маса, която предизвиква такава дискусия. Важното в една публична дискусия е не само мнението на институция, още по-важно е мнението на отделните лица. Затова всеки човек, който се чувства така някак си причастен към този проблем, трябва да ясно да застане и да вземе позиция. Ще има и някой, който ще бъде отговорен за това какво ще има в този музей, каква ще е концепцията на този музей. Ще има ли някой, който ще бъде отговорен и да каже, това е лоша архитектура, тя трябва да се преоцени по някакъв начин. Тя трябва да се пренаправи, защото, както съжалявам, господин Буцев, че цитирам вашия вестник отново, не искам да ви поставям на удобно положението в аудиторията, но в статията, която там написах е, че да, норвежките експерти може да харесват каквото си искат. Обаче ние ще трябва да живеем с този музей, с този музей. Само един въпрос към Лъчо Бойчев и към Яра, всъщност. Мен ме интересува как вие виждате създаването на една визия за един музей на съвременното изкуство. Какъв път препоръчвате и как това би могло да стане? Може и да не се дава веднага отговор, а да бъде тема на друг разговор. Образование първо и дискусия второ. Ние не сме уникални в правенето на музей днес. Какво като Помпиду ли искаш да направим? Не би било лошо, бих казала аз, макар че е малко късно вече. А кой ще каже живо? За да направим музей или център, трябва да имаме една визия за това как трябва да стане. Логичното е да считаме, че хората, които са вътре в тази тематика, те трябва да подскажат как това да стане. Това се връщам към вас. Имате ли визия как да се изгради такава визия? Въпросът не е в визията. А какво? Въпросът е много по-сериозен. Въпросът е в цялостната концепция. Тогава ще стане ясно защо хората не харесват и професионалистите не харесват визията. Ама не става дума за такава визия. Става дума за общата представа за това какво трябва да представлява този център или музей и как той да се изгради като институция. Как да стане това? Има концепция между. С две думи казвам.